Добър ден, скъпи гости, журналисти, колеги. Първо да кажем честит празник. Днес на Елин ден покровителят на нашата индустрия, свети пророк Илия, ни събра тук да празнуваме още една успешна година на българската пивоварна индустрия. Но значимостта на този ден е още по-голяма, тъй като празнуваме още 3 годишнини, които показват исторически колко важна е за българската индустрия и изобщо за България пивоварната индустрия като производство, науката и Съюза на пивоварите. Преди всичко бих искал да благодаря на Съюза на пивоварите в лицето на организатора на тази среща, че имам честа да присъствам тук и да споделя някои новости, които Боляркавът направи през тази година. Фокусът за нас през 2011 година са инвестициите в производствени мощности и осъществяването им така, че Болярка да бъде и да остане в крак с световните пивоварни тенденции и да осигури своята независимост по отношение на обезпечаване на нуждите си с суровини с високо качество, естествено при умерена себестойност, така че да позволим да поддържаме конкурентни цени на крайния пазар. Тази година основната част от инвестициите бяха насочени към реконструкция, модернизация и автоматизация на малцовото производство. Ние успяхме да въведем пълна автоматизация в Малцарея, като по този начин ние компютъризирахме управлението на процесите на кълнене, кондициониране и цяло зареждане на сушилнята и разтоварване на готовия малц, с което некомпютъризираният труд вече остана в историята на фирмата. В духа на инвестициите тази година ние покрихме нашите нужди от производствен склад, а сега започваме да изграждаме голям логистичен склад. Друго можем да кажем, че покрихме изискванията на Наредба 3 към Агенция Митници и създадахме една система за събиране и обработка на данните. За съжаление, и тази година пазарът на бира в България ще бъде труден. Респективно продажбите за 2011 отбелязват, да го кажем, минимален спад. Но ние можем да споделим, че към момента пивоварна Болярка задържа позициите си, стабилни продажби спрямо със същия период на 2010 година. Така, това лято консуматорите на българския пазар могат да се насладят на новата, така наречена златна визия на водещата ни марка Болярка. И другото, което направихме за нашата марка, е новата разфасовка 0,33 мл. Еднократно стъкло за младите хора, които имат нужда да излязат с приятели, да почувстват енергията на живота. Друго, от стартирането на производството на пшеничната, така наречена вайсбира в България, през 2007 до сега, всяка година ние увеличаваме непрекъснато своите почитатели и тя успешно допълва портфолиото на Болярка. Тази година може да се отбележи и ръст на тъмното пиво на Болярка. От тази година се очаква значителна промяна с уникална нова визия с черно и златно на лицензната ни марка Калтенберг, която произвеждаме по лиценз на принца на Бавария Луитпол, който тази вечер ще се присъедини към нас да празнуваме заедно този светъл празник. За всички ни е ясно, че лоялността на клиентите днес минават през призмата на неговите финансови възможности, което в условия на криза ни задължава постоянно да търсим продуктови и маркетингови иновации, с които да поддържаме интереса на нашите клиенти. Благодарение на което Болярка не спира да се променя и развива в отворен диалог с изискванията на пазара и да бъдем достоен пример за пивоварна, управлявана със 100% български инвестиции и български капитал. Не на последно място бих искал да се обърна персонално и от името на всички
Да благодарим и да признаем приноса на представителите на научните среди, професор Кабзев, господин Игнатов, които развиха пивоварната индустрия и наука до нива, позволили да изградим българските фабрики за бира и да им благодарим за това, че те днес са неотлъчно до нас и помагайки ни с ноу-хау и обучение на млади колеги в нелекия бизнес, наречен пивоварство, винаги можем да разчитаме на тяхната помощ. Благодаря на всички вас, на нашия клиент, за вашата подкрепа и тъй като е повод за празник, да си пожелаем крепко здраве, повече слънце и по-добри продажби, повече удовлетворени клиенти и развитие на цялата индустрия в полза на нашите консуматори. На здраве! Благодаря!